Продължаваме с друга тема. Незаконно строителство, непреместваем обект е това, което се случва на плаж Смокиня. Мнението е на инженер Йоан Каратеризян от Камарата на геодезистите в България. От седмици наред върху една от най-красивите ивици по българското Черноморие се поставят бетонни пети, като от началото на юни багер вече ги вкопава в земята. Ние ви ги показвахме, да, като ги приготвяха. Сега вече са закопани. Отгоре вече се гради конструкция. Преди около месец Министерството на туризма глоби концесионера с 3856 лева заради нарушена цялост на плажната ивица. Явно е платена тая глоба и сега нещата си продължават във вида, в който ги виждате. Има ли незаконно строителство на Смокиня, както твърдят експерти? Цеца Алексова отново е там и търси позициите на засегнатите и концесионера, който иска да стъпи на тия пети. И властите, институциите, някакъв надзор след тая глоба упражняват ли какво точно се случва и какво се строи? Добро утро! Добро утро! Добро утро, колеги! Ето така изглежда временния обект, който е в момент на сглобяване, така да го нарека, на плаж Смокиня. Аз предлагам, преди да чуем позицията на концесионера и представител на фирмата, която се занимава с обекта, да чуем мнението на инженер Йоан Каратеризян от Камарата на геодезистите, който е този подал сигнала до служебния министър-председател, до президента, както и до три министерства. Инженер Каратеризян, да ни кажете, този строеж на плаж Смокиня наистина предизвика много спорове и полемика. Да ни кажете вашата позиция. Моята позиция е по-скоро позицията на закона. Нищо друго не е. Това е строеж. Без никакво съмнение, по дефиниция, дори оградата, която е поставена пред този строеж, е също строеж. Те си мислят, че заграждат нещо, както и оградата на Корал, както оградите навсякъде по Черноморието и върху дюните. Трябва да е ясно, че всяка една изкопана дупка от този род с цел да се построи нещо, това е строеж. Всяка една монтажна дейност, строително-монтажните дейности са строителни дейности. Това е строеж. За някои се изисква, за други не се изисква разрешение за строеж, но в случая, тъй като се намираме на морски плаж, тъй като той строеше на морски плаж, той е абсолютно забранен. Просто е забранен от закона. Забранен от конституцията, от какво си щете. Тоест говорим за абсолютно незаконен строеж. Незаконен строеж, точно така. И най-страшното е, че вместо институционално да се налага закона, институционално се пречи на закона. Сега задавам директно въпроса към концесионера Иван Алексиев. Добро утро, господин Алексиев. Строеш ли е това, както твърди инженер Каратеризян? Добро утро и на вашите зрители. Аз съжалявам, че не съм запознат с неговото твърдение, не съм го чел и не мога да го коментирам, но това, което частично знам, виждам, че въз основа на една снимка от високо и тълкование на закона, господин излиза с лично негово становище. Аз се извинявам, че на този плаж за един месец има вече 4 атаки. Оказва се, че и 4-те атаки са неоснователни, но през това време, до когато завърши прокурорската проверка, аз стоя и чакам подготовка на плажа. Първо, искам да кажа на господина, че в тази държава има законност. И аз като бизнесмен изпълнявам законността и всички нормативни уредби, изискващи по закон монтирането на преместваем обект. Ако той не е запознат с закона, аз мога да му кажа, че след съгласуване на скица от Министерство на туризма, скицата се внася в община, съответно на която е плажа от тук община Созопол, и на експертен съвет се издават разрешителни за монтаж на преместваем обект. Там са всички строителни книжа, които хората,
които сменяват обекти, са ги представители. Защо беше сложена тази ограда, господин Алексиев? Само искам да продължа, че експертният съвет в община Созопол се състоеше от 30 човека поради големия обществен интерес. И новата промяна на закона, аз не мога да поставя на този плащ една клечка, ако това не е одобрено от община Созопол. Включително вишки, тоалетни, съблекални, душове, медицински пунктове. За всички тези неща аз всеки път нося документи и ги показвам, а не голословни изречения и тълкование на закона за дупка. За всички тези неща аз съм извадил разрешително от община Созопол. Извинете, че ви прекъсвам, само казвам, че от община Созопол в момента предвид на служебна командировка на кмета не може да присъства тук, но вчера заяви, че е издадено разрешение, което е базирано на схемата, която концесионерът има одобрена от Министерство на туризма. Претенциите са към оградата, претенциите са, че дори закопаването на една бетонна пета, както ги наричаме тези съоръжения, е строеж по смисъла на закона. Твърди инженер. Значи, аз не съм инженер, не съм строител, аз съм учил друго. Но този проект е изготвен от строителни инженери, проектанти, хора, които са си сложили подписа и с тези документи са внесени в общината. Аз предполагам, че този строителен инженер, който е дал този обект да се укрепи, той е преценил, че този бетон, че трябва да бъде толкова. А колкото до преместваеми обект, аз ви показах и може да видите. Всичко е на гайка, няма електрожени, няма заварване, всичко е на детайл. Това, което виждате... Имаме въпрос от студиото, господин Алексиев. Чуде се, след края на сезона, тия пети закопаните ще бъдат ли откопани и да си ги приберат. И другото, аз също не съм експерт по строителство, но се чудя, като е преместваем този обект, SA7-45, може ли да го премести до края на предаването господина в другия край на плажа, ако е преместваем? Въпросът от студиото е тези пети с бетонните след края на сезона ще бъдат ли разкопани и прибрани, след като е преместваем обекта, примерно след около час може ли да бъде изнесен от плажа? Значи за един час не могат да бъдат изнесени, но в рамките на един работен ден могат да бъдат изкарани. А за това, за да не се нарушава целостта на пясъка, сме изградили специална шейна, с която ги превлекохме до мястото, където са в момента. Така че сме взели всички неща за безопасност на плажа, отдалеченост от дюни, ненараняване на пясъка и всичко останало. Тук е и представител на фирмата, която извършва тези монтажни дейности, Тони Иванов. Вие как следите, за да не се... Добро утро първо на вас и на вашите зрители. Ами това, което правим в момента, е да обезопасим района, тъй като в този къмпинг много деца има. И трябва да бъдат заровени безопасно всичките тези пети, за да може да бъде поставена конструкцията. Благодаря ви, ще продължим разговора и след ефир. Благодаря. Значи могат да го преместят в рамките на един ден този преместваем обект, за да е ясно, че той наистина е преместваем, а не е там вкопан за винаги. Благодаря.